Само да не беше забрал бекона. Днес ще приготвим много интересно ястие. Единственото, в което наличието на кисели краставички ми е вкусно. Пиле жулиен. Започваме като нарязваме всичко на купчета. Не така. Това отива в кюфтетата от леща. Нарязваме всичко на жулиени. Сиреч или по-модерно му тънки лентички. Запържаме в животинска маса и малко зехтин, че маста свърши. Подправките и към тях добавяме месото. Хубаво разбъркваме и когато месото побелее от всяка страна, добавяме зеленчуците. Доподправяме и готвим до омекване. Към тях добавяме киселите краставички и виното и готвим до изпаряване на алкохола. Добавяме топеното сирене, чакаме да се разтопи и добавяме сметаната. Готвим докато не започне да къкри сметаната, след което я оставяме 2 минути и махаме от котлона.